Здравейте хора, аз съм Деси и в днешното видео ще ви покажа няколко неоставими находки, открити в магазините за дрехи и стоки втора употреба. Аз обичам да пазарувам предимно там, защото смятам, че това е добре за планетата и бюджета ми. Нека видим какво съм открила. Тематично за предстоящия празник една паничка на Villeroy & Boch, мисля, че така се изговаря. Аз я купих за 2,50, нова струва 53 лева с коледни мотиви. Една възглавничка за път, мекичка, удобна, струва 1,50. Две хавлийки за плащ на марката Smart. Една такава хавлия струва 75 лева, аз ги купих по 4 лева бройката, една за момиче, една за момче. Ще бъдат чудесни за плажа. Козметична чантичка на марката North Face. Голяма находка за мен, защото и цвета много ми харесва. Ето така се закача, такива огледалце. И си я закачаш някъде, където си на почивка. За мен тя струваше 6 лева. Онлайн може човек да я открие, намалена за 57 лева. Само че е в... За мен моят десен е по-хубав. Тази, която я продават онлайн, не ми харесва толкова. Чудесна е. Охлаждаща чаша. Тук човек може да си пъхне кенчето, след това да го затвори и да му го държи хладно. Тази чаша струва 25 долара, аз я купих за 3 лева от магазин Скандинавия. Откъдето са и хавлиите. Това кашонче се крие нещо чисто ново. На марката Tupperware. Това е майстор за разбиване на белтъци. Тук са объркалките, които трябва да се монтират на ето този капак. Дъждица, противоплъзгаща подложка отдолу и капак за съхранение. Това нещо струва 146 лева онлайн, аз го купих за 10 лева. Открих един моливник, който много ми напомня на тези, които имаше когато бях дете. Не знам каква е неговата цена като нов, защото не успях да открия. Той е на марката Roto, които са доста качествени, имам други техни неща и за мен струваше 2,50. Преса за чесън на марката Zilis. Нова струва 49 лева, аз се взех за 1,80 също от магазин Скандинавия. Мерителна чаша на марката Tupperware. Не знам колко би струвала нова, защото е от стара колекция, аз се взех за 5 лева. Последната домакинска находка са ето тези като свински опашки са, но от силикон, с които човек може да затваря пакети. Много удобни ми се виждат, купих ги за 2 лева. Онлайн ги намерих за 15 долара, мисля, че бях. Така, сега продължавам с една спортна находка. Каска за ски на марката Scott. Много приятен десен. Също така е моят размер, аз нося каски М. Ето я чудесна находка. Много съм щастлива. Сега остава да видим зимния сезон как ще бъде. Аз я купих за 15 лева. Нова струва около 200, точно този модел не успях да го открия. Има една каменна маска, съм купила към нашата колекция с маски, ние имаме дървени до тук. Тази е първата, която е изработена от камък. Ето как изглежда отвътре. Прилича на тази от филма Маската. Купих я за 4 лева. Смятам, че е чудесна ръчно изработена находка. И сега продължавам с тричифта обувки. Ще започна с ботите. Ето тези боти на марката Think. Точно този модел не успях да открия. Около 200-250 паунда струват едни техни боти.
Аз ги взех за 25 лева в отлично състояние. Ето тези кецове на Диси ги купих чисто нови с етикета, но вече съм ги носила. Много приятен десен. Струват около 50 лева нови, аз ги взех за 30. И сега най-любимата ми находка, която съм намерила преди няколко дни само. Тези баскетболни обувки. Те всъщност са мъжки, но по размер са идеални за мен. Както виждате, те са чисто нови. Струват 254 лева онлайн в български сайт. Аз имах щастието да ги намеря за 30 лева и няма търпение да изляза с тях. Ако ви е харесало моето видео и ви е било интересно, дайте по един лайк, абонирайте се за канала ми и изгледайте други мои видеа. Чао!